Неправилните глаголи в английски език с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. Това е четвъртото от 9 поредни видеа. Сега ще се запознаем с глаголите от група 4. Глаголите са подредени така, че втората и третата форма да се повтарят. Група 4 съдържа само 7 глагола. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте с мен. Купувам. Buy, bought, bought. Buy, bought, bought. Бие се. Fight, fought, fought. Fight, fought, fought. Търся. See, sought, sought. Seek, sought, sought. Мисля. Think, thought, thought. Think, thought, thought. Донасям. Bring, brought, brought. Bring, brought, brought. Преподавам. Teach, taught, taught. Teach, taught, taught. Хващам. Catch, caught, caught. Catch, caught, caught. Ще повторим глаголите отново, но този път по-бързо. Купувам. Buy, bought, bought. Buy, bought, bought. Бие се. Fight, fought, fought. Fight, fought, fought. Търся. Seek, sought, sought. Seek, sought, sought. Мисля. Think, thought, thought. Think, thought, thought. Донасям. Bring, brought, brought. Bring, brought, brought. Преподавам. Teach, taught, taught. Teach, taught, taught. Хващам. Catch, caught, caught. Catch, caught, caught. Това бяха глаголите. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете напишете трите форми на глаголите. Ако имате пропуски, винаги можете да върнете видеото от начало. Неправилните глаголи в английски език с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. Това е третото от 9 поредни видеа. Сега ще се запознаем с глаголите от група 3. Глаголите са подредени така, че и трите форми да са еднакви. Група 3 съдържа 13 глагола. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте с мен. Удрям. Hit, hit, hit. Пасва. Fit, fit, fit. Плета. Knit, knit, knit. Отказвам се, прекратявам. Quit, quit, quit.
Позволявам. Let, let, let. Напасвам, настройвам. Set, set, set. Разстройвам. Upset, upset, upset. Затварям. Shut, shut, shut. Режа. Cut, cut, cut. Слагам. Put, put, put. Струва. Cost, cost, cost. Наранявам. Hurt, hurt, hurt. Разпространявам. Spread, spread, spread. Ще повторим глаголите отново, но този път по-бързо. Удрям. Hit, hit, hit. Hit, hit, hit. Пасва. Fit, fit, fit. Fit, fit, fit. Плета. Knit, knit, knit. Knit, knit, knit. Отказвам се, прекратявам. Quit, quit, quit. Quit, quit, quit. Позволявам. Let, let, let. Let, let, let. Напасвам, настройвам. Set, set, set. Set, set, set. Разстройвам. Upset, upset, upset. Upset, upset, upset. Затварям. Shut, shut, shut. Shut, shut, shut. Режа. Cut, cut, cut. Cut, cut, cut. Слагам. Put, put, put. Put, put, put. Струва. Cost, cost, cost. Cost, cost, cost. Наранявам. Hurt, hurt, hurt. Hurt, hurt, hurt. Разпространявам. Spread, spread, spread. Spread, spread, spread. Това бяха 13-те глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете ги напишете. Ако имате пропуски, винаги можете да върнете видеото от начало. Неправилните глаголи в английски език с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. В 9 поредни видеа ще ви запознаем с всички групи. Започваме с група 1. Глаголите са подредени по това, че във втората форма се чува звукът Е, а в третата звукът Е. Група 1 съдържа само 8 глагола. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте с мен. Звъня. Ring, rang, rung. Ring, rang, rung. Пея. Sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Пътувам. Sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Пия. Drink, drank, drunk. Drink, drank, drunk.
Свивам. Shrink, shrank, shrunk. Shrink, shrank, shrunk. Плувам. Swim, swam, swum. Swim, swam, swum. Започвам. Begin, began, begin. Begin, began, begun. Бягам. Run, ran, run. Run, ran, run. Ще повторим глаголите отново, но този път по-бързо. Звъня. Ring, rang, rung. Ring, rang, rung. Пея. Sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Потъвам. Sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Пия. Drink, drank, drunk. Drink, drank, drunk. Свивам. Shrink, shrank, shrunk. Shrink, shrank, shrunk. Плувам. Swim, swam, swum. Swim, swam, swum. Започвам. Begin, began, begun. Begin, began, begun. Бягам. Run, ran, run. Run, ran, run. Това бяха 8-те глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете напишете 3 форми на глаголите. Ако имате пропуски, винаги може да върнете видеото от начало. Неправилните глаголи в английски език с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. Това е второто от 9 поредни видеа. Сега ще се запознаем с глаголите от група 2. Глаголите са подредени така, че втората и третата форма да се повтарят. Група 2 съдържа само 8 глагола. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте с мен. Храня. Feed, fed, fed. Feed, fed, fed. Водя. Lead, let, led. Lead, let, led. Отглеждам, използва се за породисти животни. Breed, bred, bred. Breed, bred, bred. Чета. Read, read, read. Read, read, read. Продавам. Sell, sold, sold. Sell, sold, sold. Казвам. Tell, told, told. Tell, told, told. Парзалям. Slide, slit, slit.
slide, slit, slit. Държа. Hold, held, held. Hold, held, held. Ще повторим глаголите отново, но този път по-бързо. Храня. Feed, fed, fed. Feed, fed, fed. Водя. Lead, led, led. Lead, led, led. Отглеждам. Breed, bread, bread. Breed, bread, bread. Чета. Read, read, read. Read, read, read. Продавам. Sell, sold, sold. Sell, sold, sold. Казвам. Tell, told, told. Tell, told, told. Парзалям. Slide, slit, slit. Slide, slit, slit. Държа. Hold, held, held. Hold, held, held. Това бяха 8-те глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете напишете трите форми на глаголите. Ако имате пропуски, винаги може да върнете видеото от начало. Неправилните глаголи с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. Това е 6-то от 9 поредни видеа. Сега ще се запознаем с глаголите от група 6. Група 6 съдържа 17 глагола, които ще научим разделени на две групи. Глаголите са групирани така, че втората и третата форма да се повтарят. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте с мен. Вися. Hang, hung, hung. Hang, hung, hung. Обесвам. Hang, hang, hang. Hang, hang, hang. Копая. Dig, dug, dug. Dig, dug, dug. Стрелям. Shoot, shot, shot. Shoot, shot, shot. Разбирам. Understand, understood, understood. Understand, understood, understood. Залепям. Stick, stuck, stuck. Stick, stuck, stuck. Удрям. Strike, struck, struck. Strike, struck, struck. Седя. Sit, sat, sat. Sit, sat, sat. Печеля. Win, won, won. Win, won, won. Нека повторим глаголите отново. Вися. Hang, hung, hung. Hang, hung, hung. Обесвам. Hang, hang, hanged. Hang, hang, hanged. Копая. Dig, dug, dug. Dig, dug, dug. Стрелям. Shoot, shot, shot. Shoot, shot, shot. Разбирам. Understand, understood, understood. Understand, understood, understood. Залепям. Stick, stuck, stuck. Stick, stuck, stuck. Удрям. Strike, struck, struck. Strike, struck, struck. Седя. Sit, sat, sat. Sit, sat, sat. Печеля. Win, won, won. Win, won, won.
Това бяха първите 9 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете, напишете трите форми на глаголите. Група 6, втора част. Печеля. Win, won, won. Win, won, won. Правя. Make, made, made. Make, made, made. Плащам. Pay, paid, paid. Pay, paid, paid. Полагам. Lay, laid, laid. Lay, laid, laid. Казвам. Say, said, said. Say, said, said. Запалвам. Light, lit, lit. Light, lit, lit. Намирам. Find, found, found. Find, found, found. Откривам. Found, founded, founded. Found, founded, founded. Нека повторим глаголите отново. Печеля. Win, won, won. Win, won, won. Правя. Make, made, made. Make, made, made. Плащам. Pay, paid, paid. Pay, paid, paid. Полагам. Lay, laid, laid. Lay, laid, laid. Казвам. Say, said, said. Say, said, said. Запалвам. Light, lit, lit. Light, lit, lit. Намирам. Find, found, found. Find, found, found. Откривам. Found, founded, founded. Found, founded, founded. Това бяха вторите 8 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете, напишете трите форми на глаголите. Ако имате пропуски, винаги може да върнете видеото от начало. Неправилните глаголи с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. Това е петото от 9 поредни видеа. Сега ще се запознаем с глаголите от група 5. Група 5 съдържа 18 глагола. Ще ги разделим на две групи по 9 глагола. Глаголите са групирани така, че втората и третата форма да се повтарят. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте с мен. Извивам. Bend, bend, bend. Bend, bend, bend. Изпращам. Send, send, send. Send, send, send. Заемам. Lend, lend, lend. Lend, lend, lend. Харча. Spend, spend, spend. Spend, spend, spend. Строя. Build, build, build. Build, build, build. Спя. Sleep, slept, slept. Sleep, slept, slept. Пазя. Keep, kept, kept. Keep, kept, kept. Пълзя. Creep, crept, crept. Creep, crept, crept. Плача. Weep, wept, wept. Weep, wept, wept. Нека повторим глаголите отново. Извивам. Bend, bend, bend. Bend, bend, bend. Изпращам. Send, send, send. Send, send, send. Заемам.
lend, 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 харча, spend, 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 строя, build, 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 спя, sleep, slept, slept, sleep, slept, slept, пазя, keep, kept, kept, keep, kept, kept, пълзя, creep, crept, crept, creep, crept, crept, плача, weep, wept, wept, weep, wept, wept. Това бяха първите 9 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете напишете трите форми на глаголите. Глаголите от група 5, втора част. Мета. Sweep, swept, swept. Sweep, swept, swept. Скачам. Leap, leapt, leapt. Leap, leapt, leapt. Усещам. Feel, felt, felt. Feel, felt, felt. Означава. Mean, meant, meant. Mean, meant, meant. Мечтая. Dream, dreamt, dreamt. Dream, dreamt, dreamt. Срещам. Meet, met, met. Meet, met, met. Оставям. Leave, left, left. Leave, left, left. Губя. Lose, lost, lost. Lose, lost, lost. Горя. Burn, burnt, burnt. Burn, burnt, burnt. Нека повторим глаголите отново. Мета. Sweep, swept, swept. Sweep, swept, swept. Скачам. Leap, leapt, leapt. Leap, leapt, leapt. Усещам. Feel, felt, felt. Feel, felt, felt. Означава. Mean, meant, meant. Mean, meant, meant. Мечтая. Dream, dreamt, dreamt. Dream, dreamt, dreamt. Срещам. Meet, met, met. Meet, met, met. Оставям. Leave, left, left. Leave, left, left. Губя. Lose, lost, lost. Lose, lost, lost. Горя. Burn, burnt, burnt. Burn, burnt, burnt. Това бяха вторите 9 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете напишете трите форми на глаголите. Ако имате пропуски, винаги може да върнете видеото от начало. Неправилните глаголи с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. Това е седмото от 9 поредни видеа. Сега ще се запознаем с глаголите от група 7. Група 7 съдържа 7 глагола. Глаголите са групирани така, че втората и третата форма да се повтарят. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте с мен. Хвърлям. Throw, threw, thrown. Throw, threw, thrown. Раста. Grow, grew, grown. Grow, grew, grown. Духа. Blow, blew, blown. Blow, blew, blown. Рисувам. Draw, drew, drawn. Draw, drew, drawn. Оттеглям. Withdraw, withdrew, withdrawn. Withdraw, withdrew, withdrawn. Летя.
fly, flew, flown. Fly, flew, flown. Зная. Know, knew, known. Know, knew, known. Хвърлям. Throw, threw, thrown. Throw, threw, thrown. Раста. Grow, grew, grown. Grow, grew, grown. Духа. Blow, blew, blown. Blow, blew, blown. Рисувам. Draw, drew, drawn. Draw, drew, drawn. Оттеглям. Withdraw, withdrew, withdrawn. Withdraw, withdrew, withdrawn. Летя. Fly, flew, flown. Fly, flew, flown. Зная. Know, knew, known. Know, knew, known. Това бяха 7-те глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете напишете трите форми на глаголите. Ако имате пропуски, винаги може да върнете видеото от начало. Неправилните глаголи с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. Това е 8-то от 9 поредни видеа. Сега ще се запознаем с глаголите от група 8. Група 8 съдържа 32 глагола, които ще научим, разделени на 4 групи. Глаголите са групирани така, че втората и третата форма да се повтарят. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте с мен. Пиша. Write, wrote, written. Write, wrote, written. Избирам. Choose, chose, chosen. Choose, chose, chosen. Замръзвам. Freeze, froze, frozen. Freeze, froze, frozen. Говоря. Speak, spoke, spoken. Speak, spoke, spoken. Будя. Awake, awoke, awoken. Awake, awoke, awoken. Чупя. Break, broke, broken. Break, broke, broken. Крада. Steal, stole, stolen. Steal, stole, stolen. Яздя. Ride, rode, ridden. Ride, rode, ridden. Нека повторим глаголите отново. Пиша. Write, wrote, written. Write, wrote, written. Избирам. Choose, chose, chosen. Choose, chose, chosen. Замръзвам. Freeze, froze, frozen. Freeze, froze, frozen. Говоря. Speak, spoke, spoken. Speak, spoke, spoken. Будя. Awake, awoke, awoken. Awake, awoke, awoken. Чупя. Break, broke, broken. Break, broke, broken. Крада. Steal, stole, stolen. Steal, stole, stolen. Яздя. Ride, rode, ridden. Ride, rode, ridden. Това бяха първите 8 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете напишете трите форми на глаголите. Издигам се. Rise, rose, risen. Rise, rose, risen. Клатя.
shake, shook, shaken, shake, shook, shaken. Взимам, take, took, taken, take, took, taken. Изпреварвам, overtake, overtook, overtaken, overtake, overtook, overtaken. Греша, mistake, mistook, mistaken, mistake, mistook, mistaken. Падам, fall, fell, fallen, fall, fell, fallen. Забравям, forget, forgot, forgotten, forget, forgot, forgotten. Крия, hide, hid, hidden, hide, hid, hidden. Нека повторим глаголите отново. Издигам се. Rise, rose, risen. Rise, rose, risen. Клача. Shake, shook, shaken. Shake, shook, shaken. Взимам. Take, took, taken. Take, took, taken. Изпреварвам. Overtake, overtook, overtaken. Overtake, overtook, overtaken. Греша, mistake, mistook, mistaken, mistake, mistook, mistaken. Падам, fall, fell, fallen, fall, fell, fallen. Забравям, forget, forgot, forgotten, forget, forgot, forgotten. Крия, hide, hid, hidden, hide, hid, hidden. Това бяха вторите 8 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете напишете трите форми на глаголите. Бръсна. Shave, shaved, shaven. Shave, shaved, shaven. Хапя. Bite, bit, bitten. Bite, bit, bitten. Бия. Beat, beat, beaten. Beat, beat, beaten. Кълна. Swear, swore, sworn. Swear, swore, sworn. Разкъсвам. Tear, tore, torn. Tear, tore, torn. Носа. Wear, wore, worn. Wear, wore, worn. Тъка. Weave, wove, woven. Weave, wove, woven. Забранявам. Forbid, forbade, forbidden. Forbid, forbade, forbidden. Нека повторим глаголите отново. Бръсна. Shave, shaved, shaven. Shave, shaved, shaven. Хапя. Bite, bit, bitten. Bite, bit, bitten. Бия. Beat, beat, beaten. Beat, beat, beaten. Кълна. Swear, swore, sworn. Swear, swore, sworn. Разкъсвам. Tear, tore, torn. Tear, tore, torn. Носа. Wear, wore, worn. Wear, wore, worn. Тъка. Weave, wove, woven. Weave, wove, woven. Забранявам. Forbid, forbade, forbidden. Forbid, forbade, forbidden. Това бяха третите 8 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете, напишете трите форми на глаголите.
Давам. Give, gave, given. Give, gave, given. Прощавам. Forgive, forgave, forgiven. Forgive, forgave, forgiven. Шофирам. Drive, drove, driven. Drive, drove, driven. Ям. Eat, ate, eaten. Eat, ate, eaten. Получавам. Get, got, gotten. Get, got, gotten. Доказвам. Prove, proved, proven. Prove, proved, proven. Показвам. Show, showed, shown. Show, showed, shown. Събуждам. Wake, woke, woken. Wake, woke, woken. Нека повторим глаголите отново. Давам. Give, gave, given. Give, gave, given. Прощавам. Forgive, forgave, forgiven. Forgive, forgave, forgiven. Шофирам. Drive, drove, driven. Drive, drove, driven. Ям. Eat, ate, eaten. Eat, ate, eaten. Получавам. Get, got, gotten. Get, got, gotten. Доказвам. Prove, proved, proven. Prove, proved, proven. Показвам. Show, showed, shown. Show, showed, shown. Събуждам. Wake, woke, woken. Wake, woke, woken. Това бяха последните 8 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете, напишете трите форми на глаголите. Неправилните глаголи с помощта на мнемотехники за по-лесно запомняне. Глаголите са подредени в 9 групи, така че да се римуват. Това е последното от 9 поредни видеа. Сега ще се запознаем с глаголите от група 9. Група 9 съдържа 14 глагола, които ще научим разделени на две групи. Ще чуете всеки глагол по 2 пъти. За да ги запомните, повтаряйте се с мен. Гмуркам се. Dive, dove, dived. Dive, dove, dived. Правя. Do, did, done. Do, did, done. Отивам. Go, went, gone. Go, went, gone. Чувам. Hear, heard, heard. Hear, heard, heard. Имам. Have, had, had. Have, had, had. Съм. Am, is, are. Was, were, been. Am, is, are. Was, were, been. Идвам. Come, came, come. Come, came, come. Нека повторим глаголите отново. Гмуркам се. Dive, dove, dived. Dive, dove, dived. Правя. Do, did, done. Do, did, done. Отивам. Go, went, gone. Go, went, gone. Чувам. Hear, heard, heard. Hear,
heard, heard. Имам. Have, had, had. Have, had, had. Съм. Am, is, are. Was, were, been. Am, is, are. Was, were, been. Идвам. Come, came, come. Come, came, come. Това бяха първите 7 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете, напишете трите форми на глаголите. Ставам. Become, became, become. Become, became, become. Преодолявам. Overcome, overcame, overcome. Overcome, overcame, overcome. Виждам. See, saw, seen. See, saw, seen. Режа с трион. Saw, sawed, sawn. Saw, sawed, sawn. Лъжа. Lie, lied, lied. Lie, lied, lied. Лежа. Lie, lay, lain. Lie, lay, lain. Полагам. Lay, laid, laid. Lay, laid, laid. Нека повторим глаголите отново. Ставам. Become, became, become. Become, became, become. Преодолявам. Overcome, overcame, overcome. Overcome, overcame, overcome. Виждам. See, saw, seen. See, saw, seen. Режа с трион. Saw, sawed, sawn. Saw, sawed, sawn. Лъжа. Lie, lied, lied. Lie, lied, lied. Лежа. Lie, lay, lain. Lie, lay, lain. Полагам. Lay, laid, laid. Lay, laid, laid. Това бяха вторите 7 глагола. Проверете дали сте ги научили. Паузирайте това видео и кажете, и ако можете, напишете трите форми на глаголите. Ако имате пропуски, винаги може да върнете видеото от начало.